Добре, момци, девойки и дечи. Добре, слушайте на мене. Аз съм Кристиан Денеска. Кристиан рандом влог, kada što se dešava, ne znam što. Da sam kapija. Браво. Сега аз трябва да отдам до баба, ки прави макарони. И времето баш не се боли много. Час ветър, час дощ, али ки се обидам да ги държам влоговици да бъдат по-интересни. А спати си мислям дали да почнем влогмас. Стилу kao от... па сега се почне влогмас. Шутър съм зелени. Значи, пишете му коментари дали да почнем с влогмас или всеки да вака обични видеа. Значи, снимам с рака, защото ми се скърши дриподът. Той е дървеният. И сега ако си цепам, си носим тук макарончиня. Иначе още ще е песката вдека. Овдека баткуиле ке прави куките поздрав до него. Ова е негов влад и докато е лето би трябвало да почне с градва на куките, ке би много яко. Исто така трябва да се държам да имам що е možda потивък, защото е 7-5 минути. Исто така трябва да имам тивък, за да не ми скочи той шарпланинецът, що го бил тогаш. Така да, маска си носим обавязана. И се надявам дека кога имам материя на телефонът 89%. Абе, як не си забравив. Кул. Да видим тия. Сега, бях тия рубрики, тук има луги ще спират. Па викенда, брат, лол. Иначе Дария слушността много да стана на пак не е мирен. Полагате за спана, аз още не мирен. Си кроям планови како да бидам невиден. Луѓе ми зборат, съм бил много себичен. И аз съм типът не ме замарете, Паш ще ги биеме, Па назад са ти ще изгинале, Болеки ми пълня неприятел, неприятел. Много сакам да си имам видео. Много е яко да си ютубер. Ютубер съм почнал пред година и пол, така нещо. Много яко да влогаш, значи много яко kao много е cool, свакаш. Ти мене мора да ме пущаш, ако не ме пущаш, да макла от канала, Много ми е яко да влогам kao влаганието за... сега ти спойлвам неща. На мене влаганието и музиката ми се втори живот. Реално. Защото няма ден я да не пълня без музика и няма ден да не пълня без видео. Колко сме паметен на такива работи и го знаем на памет, броят. Кей пукаш макароните видеоте. Идиот съм, брат, това е. Се ближи нова година, трябва да иначе вечер кеките милка. Не знам дете ли интересна е, брат. Колко съм жива душа, няма полиция. Изгледа само ясно. Иначе сакам работа. Иначе дали слушате песната на Диана, казваше Беля. Беля, няма да те меням, има пампани го взема, морам да ти бидам Беля, Беля. Рамо до рамо, се шетаме ко Рамбо, и денес и утре, со тебе сакам стално. Ме заради ще тази песна, от корона се заради с песната. Що правят два петли у едно ято? Педери. Се шалам. Ни подарници, брат, нищо не е отворено.
Pa dobro, vikend е кико, ще отварят по-късно. Та я. Ничего, аз от този път до там трябва да отдам. Това е сигурно. И много бучат коли и не знам дали се слушаме. Но вали се слушаме, така да имам шипката, мога да пасам. Ладно, настроен съм. Защо не съм птичица, да летим далеко и да видим на поле, чака ли мене? Ако ми искаш, няма нищо чудно да се деси, али ай. Нека си правя по бататон. Леснек, когато много ги яко, значи това е яко. Сигурно го гледа с такива газ. Не е битно, що сборам аз, само нека иде газ. Гледа сега как се... Не гарам ти да това найс. Ние снимахме край баба. Скоро прекапи. Там е. Така. Аз си става пак, че става пак. Не, уж се одно, имам това дочку.